Въпросите за служебния кабинет към президента Радев и към номинирания за министър-председател. Благодаря ви. Аз съм член на изпълнителния съвет на Продължаваме промяната. Това изключва по дефиниция участието в този кабинет поред заявката на господин Главчев. Не съм влизал и нямам намерение да бъда служебен министър. Аз съм политически, да. С политически мандат и поради което се връщам в парламента. Част съм от ръководството на Да България и Демократична България, така че съм част от парламентарните групи. Добре, да изчакаме събитията, се развият. Вече дават потърсене. Не.